Здравейте хора, днес играем Counter-Strike 1.6 и да започваме. Чакай, че тази клавиатура ми е малко гадна. Да, бързо е те. Бягай се, бе. Там долу. Изчакали го тука. Или пък ги е така някъде. И ако не знаете, аз съм с моя приятел Георги. Съм с Георги. Сега съм с Георги. И ще се редуваме на умиране. Сега аз като умра, той е наред. И да го видите. Ще го видите. Аз съм повече от тебе. По-слаб се от мене. Да. Какво правиш? Доста е, бе. Бегай. Ой, тук някой умрял, тук. Да проверя от тук, че тук по някой път идва някой. Някои са гейми. Охо. Ти ще го биш. Глеса. Какво прави? Абе, аз Зиро, виж. Аз съм се кръстил. Зиро. Зиро, бе. Не знам, бе. Както виждате, аз още не съм умрял. С калашник съм. Ако някой не знае, съм с калашник. Хедшот. Още един. За хедшот. Два ли бяха? Май да. Бяха ли три? Ти са... Не, аз трима човека бих и си мисля, че първия май, че беше хедшот, втория също мисля, че беше хедшот. Да, втория си беше хедшот и третия също си беше хедшот. Последния, който убиха, беше малко полетял. Да, те по някой път те излетат. Fire in the hole! Убиха ма. Си наред. Ей, трябва да се разменим, че... Защото ще се такова. Да, се размести клипа всичко. Ако се разместим, ще го спрем, ще го почнем наново. Откъде го купи? Да, ти за телефона. Ама може ли да пишеш? Не. Да. Като химикал? Не. Като химикал? Че кой може да пишете? Никой. Чернито? Да? Ето. Айде! Е така, хора, Георги е наред. Ако се чува някакво шумолене, това е аз дед въртя коремилото за PlayStation 3-ката. Взеха ми го вече. Гледай злато. Ако никой не знае, той е във втори клас. Аз съм третокласник. Както един мой приятел също е третокласник. И той има канал, каза за Георги Здравков. Аз се казвам Веселин Кеноров. Така се казва и моя канал. И на двама не са каза с име и фамилия. Абе. Обърка се. Провери в ето и вътре тук. Кой бе? Бе, откъде има кърнатис? Ей! Пален. Браво!
Ако някой се чуди откъде е този шум, просто съм се пуснал там. Съм се пуснал заради брат ми, защото той е Саша той. Съм се пуснал... Пуснал съм си детско, за да мой брат ми после като дойде. Аз знам. Оле, то загубиха. Ето вижте, това е с какво оръжие. Това е с моето, мисля, че е любимо. Това е с МК. Това е тия двете оръжия, не ги знам. Само МК-та знам, че... го нашия бе, той червен бил с Сони. И той е тим с МК-та оби Алфред, който беше от наша. Ти беше заледена. Ти беше заледена. Оле, тук някой се кача. Двама. Кача се. Чуй се. Твърде готин. Май си твърде глупав. Да пускаш сора. Нищо. Сам се говоря. Тъпън. Аз се чудам, що няма бомба тук. И аз? Пък то уж нали има дея се залага. То никой не залага бомби, бе. Той никой не залага бомби, защото няма бомби. Бърни съм татка мене. Няма бе, те просто бягат назад. Стек. Не, умря. Аз умря. Говоря като китайците на български. Аз умря! Кормилото не става. Личико даже се зарежда. Сигурно само педали се зареждат, не знам дали свързват. Били си? Не съм. Да, не съм играе. Да го натисна ли от... Не. Бре. Бачи, Ети повечето добрите са с 100, бе, али? То с 20, то с 100, то с 100, то с 20. Уби го. Те винаги го убиват. Ама знаеш ли, има един бък. Знаеш ли какъв е? Какъв? Значи, стреляш на криво, ама го оцелваш. Да, тия ботове се ти правят. Гледам един се прицелва в стената и изведнъж го убива. Ако някой знае какъв е този бък, аз не го знам. По някой път стрелят в стената, ама изведнъж се въртва към главата на този от добрици и го убива. Той добре. Ама ти баш да се прицелиш в стената и да го убиеш, той си невъзможно. Да. Той сигурно някакъв патрон го и порязал леко по ръката и умрял. То с моя. Там няма. Може да има, Те вече не са крята. Не знам кой е тук. Браво. Ние сме се кръстили Зиро. Зиро матифиро. Зиро биро. Зиро биро пие биро. Не. Зиро миро пие биро. Не. Оле! Толкова не става. Какво става там, бе? Са няколко, бе.
Нима някой ще слезе. Не, махни се оттам, махни се. Продължай се по пътя. То с моя. От така, дядка. Може да му кажеш команда. Как? Z, чакай. Чакай. Или Хикс, или Z, или още нещо. Една от буквите. Не, Z. Кое? Z, английското. Z. Те то убиха вече. Какво бе? Нищо вече. Репорти. Да, много се нади. Сикс, гле. Го. Какво правите? Колко минути? А? Колко минути? Къде е? 13. А не 12. 11 даже. Ого! Още 4 минути. Още 4 минути до 15, ама ние може да не го правим 15. Дяле, то са прицели в кашула! Ама, после да го фана. На пазара. С мама и Борка са отишли на коледна пазар. После пак да изиграем на... Че да го изтрим и друго клипче да и такова не да направим. Не. Що? Че ние ако трябваше да направим още едно, да. Идеята знам, как си Брат, Аз убих първия, убих втория, ама третия направо му разката. Го, видя ли го? Вземо живот. 7:25. Видя ли вземо живот? Алфред. Какво ми за живот? Бачи, то с Алфред. 96. Дън. То са 66. То са нашия на 100. То с... Пак на 100, то са 96. То с на 100. Повечето от нас вече са на 100 на 90. Оле, ние сме 4 на един. Чакай, 1, 2, Георги, 3. Да. ще отидете ли у вас малко, докато дойде Левски? Защото аз да изляза. Не. Няма нещо, отидете у Гошо. Що? Защото аз трябва да изляза. Пак майка ви на центъра, още след малко си дойде. Ще добре, остигна. Борко и той си идва долу, слез ляво, оставям тук сами. За половин час, после пак ще дойдете тук да играете. Спрете ги на пауза. Извинявам, хора, спираме.